В навечерието на 1 ноември, ден на народните будители, да отбележим 140 годишната от априлското въстание за клисурци. Тази прекрасна идея се роди през пролетта и тя вече е в завършен вид. Защо именно днес? Защото в нашата революционна дейност на българският народ винаги меча и книгата са били в основата на клетвата за вярност и преданост към Отечеството. Не съществува нищо, което да обичаме повече от Отечеството. То иска живота ни и ние ще му го дадем с радост. Поздравявам ви с българското въстание, изрича просълзен Караджов. Това е началото. Сигналът е даден. Възторженият звън на камбаната оповестява първия ден на свободата. Алеята на славата е открита през април тази година, но поради недоразумение по време на подготовката клисура бе забравена. С доставянето на черешовото топче обаче грешката е поправена. На вечерието на 1 ноември като дата не е случайно избрана. В клисура има много будни хора, като клисурския майстор изработил черешовото топче, което вече е поставено на алеята на героите с пръста от клисура, напоена с кръв и барут. Репликата е дел на клисурския майстор Лучко Обретенов. Въпреки че срещат трудности, майстор използва за първи път нова технология. Това е една нова технология, която приложих само към това топче. До сега не е прилагана. Пробиване на цевта от край до край, нали, по цялата дължина на цевта, с два обръча в краищата, така че да не се пука, защото дървесината има тази способност, като съхне да се разпуква. Това оръдие е 20-то или 30-то, което прави от този габарит. Занаята учи от баща си, който го наследява пък от дядо си. Така, генетично майстролъка се предава от баща на син. За това оръдие му трябват близо 2 месеца работа. Не се чувства като герой, въпреки че в момента е единствен в изработването на подобни оръдия. Голямата му болка е, че в момента няма на кого да предаде занаят. Не, чак, герой ама, нали, като помогнал за клисура и с това събитие днешното и с пукването на черешовия топ, напомняме, че клисура все още я има. И това трябва и историците вече да някак да наблегнат, защото чувстваме се някак пренебрегнати спрямо другите градове. Настоящият електротехник, стругар и телевизионен техник в момента набляга на занаятчийството от нужда, която кара човека да се справя с трудностите.